Аз съм професор Николай Овчаров. Днес ще ви разведа на древният Мисионис, късноантичен и средновековен град. През последните години ние разкрихме няколко базилики, като до мене се намира най-голямата епископска базилика. Градът е бил много богат, това е бил търговският център на цяла Североизточна България. Мисионис ще бъде мястото, което ще посещават хиляди туристи.